Новините по света и у нас. 3146 са новите случаи на коронавирус в страната при направени 7244 PCR теста. Това означава, че 43% от тестваните са положителни. Общо 6270 пациенти остават в болница, излекувани са 1702 души, а починалите за денонощието са 189. Рекордната заболеваемост през последните две седмици, която ни поставя на 11-то място в Европейския съюз, налага да бъдат взети по-строги мерки за справяне с кризата. Министърът на здравеопазването предлага да бъдат въведени някои ограничения, които да влязат в сила от петък, след като бъдат одобрени от Министерския съвет. Да се удължи извънредната епидемична обстановка с 4 месеца, да се преустановят присъствените занятия в университети, училища, детски градини и ясли, както и спортните и културни мероприятия. И още да се продължи забраната за посещение на дискотеки и барове. Здравният министър предлага да се затворят заведенията за хранене и кафенетата, като те ще могат да правят доставки по домовете. Нехранителните магазини и моловете също да затворят, ще работят само магазините за хранителни стоки, банките и аптеките. Предлага се да се преустановят и всякакви екскурсии. Ако бъдат приети новите мерки, предложени от здравния министър, учениците трябва да започнат онлайн обучение от петък. Много от училищата вече учиха онлайн от началото на ноември и от вчера трябваше да се върнат в класните стаи. Според педагозите, дългото поставяне в изолация може да се отрази на психиката на децата. При 5-12 клас наистина ще има много голямо натрупване на престой в къщи, защото те от началото на ноември вече са в дистанционно. Това означава, че те в цели 2 месеца ще прекарат обучение от домовете си. Максималната стабилност психическа на учениците е максимум 2 седмици. След което те започват да се преуморяват, започват да усещат липсата на комуникация с приятели, на това да бъдат сред хора и всичко това им се отразява на възможностите за възприятие. По света Испания ще обяви плана си за вакцинация. Според предварителната информация до март 2021 съществена част от населението трябва да бъде вакцинирана. Съединените щати, Великобритания и Германия вече обявиха подробности за имунизационните си планове с трите налични препарата. Днес се очаква президентът на Франция Емануел Макрон да обяви следващия набор от ограничения, след като на 2 декември изтича втората карантина в страната. Великобритания връща тристепената скала за опасност от заразата и въвежда нови мерки след изтичането на настоящите на 2 декември. Италия излиза от едномесечно пълно затваряне, започнало на 26 октомври. В Португалия влиза в сила поредното извънредно положение. Доналд Тръмп даде ход на процедурата по предаване на властта на избрания за президент Джо Байден. Според Тръмп, федералната агенция, която отговаря за транзитния период, трябва да направи каквото е необходимо. Това се случва след като победата на кандидата на демократите беше официално обявена в щата Мичиган. В Туитър Тръмп написа, че съдебните битки продължават и той смята, че ще бъдат спечелени. Но въпреки това, за доброто на страната е препоръчал на управлението на общите служби на американската администрация да даде зелена светлина на процеса. От щаба на Джо Байден приветстваха решението. Вече е ясен и част от екипа, с който Байден ще работи. Държавен секретар на Съединените щати ще бъде Антони Блинкен, специален представител за климата ще бъде Джон Кери, а Джанет Йелън вероятно ще стане първата жена министър на финансите. Така се разделяме. Новините в развитие ще откриете и на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. И разбира се, споделяме важното в социалните мрежи. Останете с програмата на БНТ. Здравейте! Днес облачността ще е разкъсана, като след обяд от север ще започне и да намалява до предимно слънчево време. Температурите тази сутрин са предимно между минус 2 и плюс 3 градуса. Дневните ще се понижат спрямо вчерашните и максималните днес ще са предимно между 7 и 12 градуса. Ще се появи слаб в източната половина на страната умерен вятър от север-североизток.
А през повечето дни, до края на тази седмица, в планинските райони ще бъде слънчево и там ще се затопля, като в равнинната част от страната обаче сутрин на много места отново ще е мъгливо, а видимостта ще се подобрява в часовете около и след обяд. По-трайни ще са мъглите към петък и събота по поречието на Дунав и в западната и централната част на Дунавската равнина. Дневните температури там ще остават по-ниски. Такава е прогнозата за времето. Хубав ден от мен!